Приятели, включвам се отново. Този път изненада. Проучвам следващото място, обаче не съм някъде далеко. Аз съм в моя роден град Търново. Златна есен навсякъде. Изключителна красота. Изумително. Нямам търпение да ви покажа тази търновска есен. Обаче си има причина да съм в Търново и да правя проучване на търновски пътеки, които ги знам. Обаче може вие да не ги знаете, защото днес имам невероятна цел. Антична средновековна църква, която се намира тук в тези изумителни пътеки, и аз отивам да проуча разкопките, защото съм намислил да ви го показвам и на живо. Това е пътеката за манастир Света Троица. Ето я, тя започва на края на града, северната част на града. Изход, маркирана пътека за манастира Света Троица. Намирам се в момента под скалния венец. Отгоре е скалния венец Гаргабаир, където минава любимото ни състезание Търново Ултра. На края на тази пътека, в края, има новооткрита средновековна църква, почти на 1000 години. Пътеката започна в старата вилна зоничка, която е тук на, да го наречем, северната част, северния изход на града, посока Русе, изход за трапезица под Царевец. Така че тази пътека може да е позната на много от вас, които са от Търново, обаче на тези, които не са, всъщност може да е доста интересна. Това е изключителна пътека, много красива, много любима за нас, особено есента. Изключителни панорами, изключителни флора, фауна има тук. Много цветове, много пъстро. Аз в момента хващам последните 2-3 часа, за да мога да отида да проуча средновековно новооткрита църква. И то не коя да е. Аз да не объркам много информацията, защото не съм експерт в тази сфера. Обаче ще ви разкажа това, което аз знам. И въобще идеята, аз чух новините преди година още. Вау, каква красота, хора! Каква красота в момента върви. Аз направо мисълта ми секва, защото искам да ви разказвам. Обаче същевременно пред мен са толкова много нюанси на цветове. Тук е едно от добрите места около Търново, защото всичко е пълно с цветове, особено есента. И цветя на пролета бе невероятно. Но да ви разкажа за църквата, защото тя е важното нещо днес в това проучване. Още преди година чух, че открили останките, разкопки са направили на разкрития на тази средновековна църква, която буквално, ще ви кажа, много интересен въобще е начинът, по който се открили. Започва се с анализ, прочитане на диета, на писания, които са на 700 години, и прочитат вътре опътванията, къде може да се намира тази църква на, да не бъркам само, Теодосий Търновски, на свети Теодосий Търновски. Четат му житието и откриват описание, че трябва да има църква някъде. И четат инструкции, буквално като карта на съкровищата, четат житието учените. И всъщност на базата на тези житиета, на тази информация и разбира се модерни методи, откриват къде се намира църквата. Правят разкопки и се оказва, че наистина там има църква. Ехо, включвам се отново. Прекъснах за малко, защото тук на пътеката има много готини хора, които се разхождат, отиват на поход и си поговорих с тях. Но се върна към църквата, откриват я, правят разкопки на базата на всички сведения и откриват, че наистина има църква. Средновековна, антична църква, която богати рисунки с... въобще тя е като пример тук за Търновската школа и я намират къде е, и тя е част от един по-голям манастирски комплекс, който е бил тук преди 800 години. Може да се представите колко вълнуващо е да откриеш нещо така на базата на сведения, на писания и учени да открият, да почнат разкопки. И това е идеята за проучването в момента. Насочил съм се. Изключителната пътека, красива, живописна, пъстра пътека към манастир Света Троица. Обаче няма да ходим до манастира. Днес нямам време да ви го показвам. Той е изключително красив женски манастир, точно под венеца. Отивам да видя разкопките на църквата и ще ви кажа защо ще гледам разкопките, защото
Всъщност някои от археолозите и учените, които работят на нея, са мои познати приятели. И те се свързаха с мен, защото трябва да популяризираме тази богата, красива история, която имаме тук и тази нова църква, която се е открили. Така че ние планираме тук нашата търновска общност и абсолютно всеки, който иска да се включи, да дойде, защото ще организираме съвсем скоро, може би след няколко дни, ще организираме търновски поход с невероятни кръсти. Аз ще ви ги покажа след малко, защото не отиваме само до църквата, отиваме и до скалния венец горе. И учените ще дойдат с нас и ще изнесат беседа, да ни разкажат за всички неща, които са открили, за цялата история на тази антична църква и въобще стенописите, които са открили, предметите, които са открили, историята на местността. Така че, потегля напред, много дълго стана. Отивам към църквата, ще ви покажа златната есен на пътеката и като стигнем ще се дивим. След това отиваме на скалния венец и показвам една много красива търновска пътека. Айде! Есенната гора около Търново е изумителна. Всичко е златно, пъстро, огнено, оранжево, червено, все още има и зелено. Просто всички цветове са толкова огнени. Оставам без думи и направо не ми идва на ум да ви споделям каква красота и какви замисли имаме за тази невероятна пътека от Търново през Света Троица, спускане към село Самоводене и отиване до новоразкритата средновековна църква, която се смята, че е на Теодосий Търновски. Много е красиво, когато организираме с нашата общност разходки, в които човек научава нещо ново. Когато се включват различни експерти, които могат да разкажат техния богат опит за това, което са открили и което знаят. И този уикенд всъщност ние ще направим две такива образователни разходки наистина. Първата е тази, която е за новоразкритата средновековна църква. Ще имаме археолози, които ще дойдат и ще ни разкажат историята, местността. Буквално ще ни пренесат 1000 години назад. Какво е било тогава, какви са сведенията. И ние такъв тип разходки сме правили няколко пъти. Търново буквално е старото сърце на България, което старинното да го наречем. Старинното сърце на България, което буквално където да отидеш има толкова много история. Ние, като казвам история, много преди още българската държава, още от траките има тук крепости навсякъде. Буквално е на тези два рида. Тук има 4 или 5 крепости, наблюдателници. Тук долу е бил главният път. Така че има много история, буквално навсякъде. Ние не един път сме правили разходки тук около Търново, където идват учени и ни разказват за богатата история, която е била и я разкриват и ни пренасят във времето. Така че този уикенд ще имаме изследователи, археолози, които ще ни разкажат. Невероятно е просто. Навсякъде в България има такива хора, които знаят много и трябва да се запазва информацията, знанията, които имат и да се предават на хората. Буквално на следващия ден отиваме в Сливен, Сините камъни, природен парк Сините камъни, Карандила, и отиваме, там ще имаме учени, еколози, които познават в детайли флората и фауната на природен парк Сините камъни, така че и там ни чака образователна среща. Продължавам напред. Гората е златна. Златна е гората и много ми се иска да може да видите през есента колко много цветове има тук, колко много красота. Още няколко километра и ще премина през манастир Света Троица. Заслужава си влизането вътре, много е красив. И гуминките, сестрите вътре го поддържат много спретнат, много красив, много живописен. Заслужава си. Днес няма да влизам вътре, защото целта ни е съвсем друга. Средновековната църква, разкопките и след това се качваме на скалния венец отгоре. Айде!
Още малко остава до пристигането до разкопките на средновековната църква. Реших малко да ви разкажа повече за нея, преди да стигнем, за да може да се пренесем заедно на това място. Знаете ли, всъщност интересното е, всъщност църквата не съм сигурен посветена ли е или е строена заедно, може би посветена на свети Теодосий Търновски. Значи това цялото нещо се случва 14 век, може би към края на 14 век или средата. Цар Иван Александър, това, което можах да проуча и си спомним за него, е, че той е управлявал цели 40 години. Може да си представите 40 години от средата до към може би, как се казва, последната една четвърт на 14 век. 40 години е доста дълго време за онези, наистина за онзи период. И през това време България преживява огромен културен, икономически подем. И интересно е това, което пише в медиите, когато проучвах цялото нещо, е, че по тези житиета и писания пише, че буквално самият цар и болярите са помагали на свети Теодосий Търновски да съградят тази църква. Така че е много знаково нещо самият цар и болярите, знаковите хора да идват тук и да го изградят. И аз сега вървя по тези пътеки буквално, защото той, Теодосий Търновски, е бил игумен на манастир Света Троица, който е тук зад мен, отгоре на склона, и я построява. Той цялото нещо тук е било явно манастирски комплекс. Тук отдолу може да има много други църкви, земите на манастира. Всъщност това цялото нещо, аз съм виждал стари снимки от преди 100 години, това цялото нещо тук не е било гора въобще. Поне така си мисля по стари снимки, но пък може преди 800 години да е било друго, но преди 100 години снимките показват, тук цялото място е било голо, защото тук има много животни, материал се е използвал постоянно и като видиш стари снимки, буквално цялата територия, която е от Търново към манастир Света Троица, това цялото място тук е било голо, така че може да е било цял манастирски комплекс с земи, с животни, с огради, довари. Невероятно е човек да може да си го представи и да се пренесе при положение, че в момента вървя в гора. Но всичко това е много младо, всички тези дръвчета са много млади, те са тънички, такива, може би не повече от 40-50 години, с изключение на някои по-стари наистина. Така че представете си църквата около някъде той Иван Александър е 1331-1371, 14 век, 40 години. Някъде там той с болярите, с свети Теодосий Търновски съградяват тази църква, част от целия комплекс, който е бил. Вау, невероятно, след буквално 100 метра пристигам на мястото и нямам търпение да дойдем тук, огромна група хора, да може да ни изнесат една беседа, учените, и да ни разкажат за място. Вау! Това е много огромно място. Хора, аз мислех буквално, че е едно малко място, а всъщност то е огромно. Сега започвам да ви показвам. Явно то е целият комплекс. То много са разкрили това цялото място. Тук наистина е свободно и ще видя сега какво се случва. Ама то наистина си стои. Буквално зидовете. Леле, аз помня преди година идвах на това място и въобще не беше толкова много разкрито. Буквално беше само една малка дупчица. Вижте, само да се опитам да приближа. Буквално се стоят мраморите, камъните, стените, червените тухлички. Нямам търпение да ни разкажат в детайли за това място. Може да представите, цар Иван Александър тук 1350 година примерно е бил тук и е съграждал това нещо със свети Теодосий Търновски. Чакайте да отида само от друга страна. Помня, че ми съобщиха този огромен комплекс
ми съобщиха, че са поставили тези информационни табла. Ето манастир на свети Теодосий Търновски, издигнат с ктиторски акт на цар Иван Александър. Еха, колко много информация. Нямам търпение да дойдем тук, огромната група, и да видим за какво става дума. Значи, също представете си тук, доколкото ми е известно, тук някъде в този комплекс може дори отдолу някъде да е гроба на свети Роман Търновски. Така че на един светец буквално стои тук гроба. Това е абсолютно нова находка за Търново. Огромно разкритие. Нямам търпение да дойдем. Много хора с учените и да ни разкажат за цялото това невероятно място. Сега ще прочета информацията и ще ви разкажа. Може да сляза и долу да видите. Буквално стои. Потеглих нагоре, отивам сега към скалния венец. Изумителния скален венец над манастирите, отиваш към Търново. Аз просто загубих ума и дума. 40 минути стоях и се любувах на новоразкритата църква. Толкова много информация имаше написана. Няма да ви разказвам всичката, защото ви приканвам да дойдете, да се разходите, да я видите. Ние ще имаме образователна беседа специално от археолозите, които ще ни разкажат за нея. Ще ни разкажат за откритията, за теориите, за фактите. Аз просто загубих ума и дума. Много красива, много величествено, къде е скрита. И буквално част от историята. Тази величествена история на Търново към края на Второто българско царство, когато сме били в огромен подем тук, преди османското нашествие. Буквално 40 години Иван Александър управлява и културен, религиозен, икономически подем. Много неща се случили. Той ги пише всичките работи. Невероятна история. Просто огромен поклон за всичките археолози, които и доброволците, и как се казва, и докторантите с тях, и всички останали, които са вложили толкова много време да разкрият танките и да продължат да влагат. Идеята е цялото място да се превърне, да бъде възстановено като архитектурен, археологически паметник на културата, така че дано се случи, за да може да ни разказват повече. Хора, аз стигам към скалния венец горе. Ето я пътеката. Започвам, сега ще гледате какво става. Айде! Приятели, отгоре съм на скалния венец. Изумително. 100 метра пропаст надолу. Доста опасно, трябва да се внимава. Който иска може да отиде на голямата скала, ако не се срути, защото се срутвали. Срутвали се и други скали тук по скалния венец. Изключително. От другата страна е Преображенския манастир. Другия скален венец, където също сме ходили и ще го проучвам и него да ви го покажа. От тук има екопътека, която върви по венеца, трябва много да се внимава. Вау! Пътешествие в историята! Сега ще ви разкажа това цялото място. Значи това цялото място, което е зад мен, това цялото място е било дъно на море. Всъщност това е било един от ръкавите на едно от най-големите морета преди 5 милиона години. 5 до 10 милиона години. В цяла Европа, тук буквално Централна и Източна Европа са били покрити с гигантско море, му забравих името. Нещо с Т беше, му забравих името. И всъщност то се е свило. Де факто се е оттичало от Централна и Източна Европа, се е оттичало и в момента това, което е останало от Черно море и Каспийско море. Но буквално всичко тук, с ръкави до Испания, до Италия, Централна Европа, цялото е било едно колосално море. И ето тези скали всъщност са били като брегове. Тук са били брегове и тук е бил един от ръкавите. Това цялото нещо е било пълно
с вода. Преди 5 милиона години, то края, нали, вече към 5 милиона, че е започнал от преди 10-15 милиона. Това цяло нещо е било море, тук са били като ръкави, виждате отдолу, където е реката, всъщност е било дъното на морето, нали, и се е отивало нататък. Тук има, ако човек се разходи по скалите, много лесно може да открие в каменелости, на миди, най-различни, буквално аз имам няколко. Представете ли си, тези в каменелости са на 5 милиона години, 10 милиона години. Буквално сега, ако се загледам, сигурно ще открия нещо, но то се е свило и се е отекло, където е Черно море и Каспийско. Хора, продължавам, след малко ще ви покажа изумителната гледка над манастира. Хващам пътеката, остава ми още един час до залез слънце. Какво пътешествие из историята, буквално. Както средновековната, така и тук. Не знам каква е тази история на 5 милиона години. Приятели, намирам се на скалния венец над манастир Света Троица. Едно от любимите ми места около Велико Търново. Изключителна пътека. Тръгваме, ето оттам тръгваме, всъщност да ви покажа. Тръгваме от град Велико Търново, който се крие там в далечината. Тук в гората има пътека, която отива към новоразкритата средновековна антична църква, която е в другия край, там долу в ниското. След това се връщаме по скалния венец и се намираме над манастир Света Троица, който се води женският манастир. И ето го, мъжкият манастир е там в далечината, не се вижда, на другия скален венец. Какво изключително място това е за Велико Търново, за България. Пътеката е много красива, лесно достъпна, човек трябва да има малко подготовка, но доста добре оттъпкана, не е обрасла, поддържа се, хора минават. Вижте каква красота, човек потегля, само трябва много да внимава. Тук по скалния венец, защото надолу е 100 метра пропаст. Каква красота, особено по залез слънце, както е в момента. Продължавам напред, имам още малко за проучване, за довършване. Тук в гората има няколко варианта. Подготвяме изключителна разходка, която ще се случи. А красотите по тази пътека са за всеки, така че палете колите. Ако сте в друг край на България, хващате влаковете, автобусите, идвайте да я разгледате заедно, пишете на нашата организация и ще ви обясним всички детайли как се случват нещата. Айде! Разходката и проучването продължават. Намирам се в една от величествените части на така известния Търновски скален венец. Изумително е. Вижте, това е било морският бряг, който отива чак до Търново. Там е Търново. Било морето. Аз ето от другата страна също. Скалите. И тук цялото е било пълно с вода преди 5 милиона години. Вижте каква красота, известното Търновско ждрело. Изключително тук има маршрути за катерене. Огромна пропаст е, може би 100 метра. Така че трябва много да се внимава. Пожелавам ви да се дойдете тук на гости. Гледайте видеото, питайте откъде се тръгва, за да може да се любувате на тази уникална търновска есен. Продължавам, малко ми остава, най-големите красоти идват. Айде! Последни метри, приятели, скалния венец Гарга Баир. За жалост изпуснах залеза. Залеза го видях и там горе. Не мога да ви го покажа тук как е обгрял цяло Търново, обаче мога да ви покажа красотата за финал. Огромно проучване, пътешествие из историята днес, средновековна църква, разкрита 5 милиона години назад, цялото това ждрело и сега най-красивата гледка в България. Отивам си към Търново и ви оставям да се любувате. Айде, с царевец на фон.